Последната заплата, която са е взели, е била декември за месец юли. От тогава сме само на аванс. Болницата се издържа преди всичко само от клинични пътеки. Това е финансирането на болницата. И големия проблем е, че имаме малко преминали болни. Населението просто има отлив на самото население в града. Ми трябва да има болница. Но това е големия проблем, защото към болницата се водят клинична лаборатория и рентген. Иначе в болницата има вътрешно детско-неврологично АГО отделение и образна диагностика без легла. Също клинична лаборатория и рентген. Ако затвори болницата врати, това означава, че клинична лаборатория и рентген също затварят врати. Няма как. Тогава просто всички изследвания, които са нужни и от джипитата, и от специалистите, които се пускат, и от спешната помощ, всичко трябва това да ходи във Видин. Просто няма как да се направи, нали, тук. Това е големия проблем. За мен трябва да има болница, трябва просто по някакъв начин държавата да субсидира тези общински болници, за да може, нали, нещо да... Това е все едно за, за рибът Белоградчик, града, живи хората. Аз искам да си има болница, искам да я запазя, защото обичам хората, аз ги познавам. Познавам цели поколения, и жена ми е лекарка, и сина ми е лекар. Но трябва да се измени системата, реформата, която започна. Следващата седмица имам среща с господин Ананиев. Оптимистично е настроен той за тези неща, поне в петък се чухме. Каза: бъди спокоен, ще решим проблема.